Здравейте! Беше отдавна, когато качвах видеота. Нещата доста се промениха с моя живот. Като на първо, аз вече не работя като доставчик, както преди. Но отново съм на линия. Къде работя, вече няма нужда да казвам. Не е свързано с пътуване. Така че ето виждате, вали си сняг, Пловдив. Ето ме е мене. Здравейте. И отивам към мотора си. Виждате парка тук, където минавам. И за какво можем да говорим? Вече започвам да качвам по-често видеота. И ще говорим за доста неща в живота. За приятелите, които имаш, които нямаш. За хората, на които можеш да се довериш и не. И други различни истории, свързани с живота, с моя живот конкретно. Нещо като влог. Така че насладете се на прекрасната зимна обстановка. Този прекрасен мотор е моят скутер, който преживя доста последните месеци, но си остава стабилна машина. Така че когато можете да карате мотори, карайте ги с кеф. И внимавайте, естествено. Следващото видео ще се видим за по-дълго време, тъй като трябва да се качвам, пък нямам стойка за камерата в момента на мене и няма как да продължа да снимам. Така че, до скоро!